Доброто е. Айде, младенчиките ми, дешинките. Айде, папка, моята дешинка. Айде. Айде, моята дешичка сладка. Айде, дешичката ви. Айде, моята сладка дешичка. Не, води. Там дъркаш се оправя. Води, като го изтърваем, както там беше нещата така, и приказваме. 10 минути приказваме. Тя не затворила вратата и свъртнала в градата. Пири към тук, Агнес, там Агнес, няма го Агнес. Татко ми към Агнес за вкъщи, няма го. От тук бе няма. Гледа на пътя, няма. Я гледам чак до бани печени, до акациите. В тревата съм бушнал, само гръбчето му се видите. Някой мурзи трябва. И тия уличните. Сега го катърка нямаш да разбира. Знаеш какво да си че тя да ме? Айде душичките. Айде. Май го спя. Ще маленко, виж ма. Стига от цапа. Айде душинка да ме, дягай. Ох, видинката ми. Но здраве му така.